Сега ще запаля тази свещ за глобалния елит, което ни бута към Трета световна война. В момента облъчват всички с такава пропаганда. Само трябва да прикараш 20 минути в това приложение, да гледаш видеа на хора по света, да осъзнаете, че руснаци, украинци, китайци, американци, японци, израелци, палестинци, французи, германци, тайландци, замбибванци. Много сме еднакви. Нали така, Фиби? Дори имаме много повече помежду си, отколкото имаме с глобалния елит, на които им е изгодно всички да са скарани. Масово хора на този свят просто искат да си живеят нормално, да си работят, да си издържат семейство. Сега искам да ви питам един много важен въпрос. Ако глобалният елит наистина реши да проведе война помежду си, what if никой не се появи да се бие? В смисъл, I'm not gonna fight. Според мен в миналото е било в пъти по-лесно царете да убеждават простолюдието да се бие, но сякаш ми се вярва, че сме една идея по-умни от това вече. Повечето хора вече го съзнават, че войната никога не е добра идея.